Дойде ред за гостуването ни на Дунав в Русе, така че Дунав янтре идва. Ето господин Райнов. Господин Райнов, да. Чест почитания. Давай, фърляй, няма проблеми. Цепи секундата. Здрасти. Брат, на предния ми клип написаха искаме повече ефирно време от Мартин Райнов. Да. Заклевам се. Ще го покажа. Добре. Ще сложим коментара. Така че, за този матч ще го тормозим господин Райнов малко повече. Слушай се, после Да. Как си? Добър ден, Тонка. Добър ден, моето момче. Как си? Във форма ли си? Да. Ти? Кръгла. Ще бим ли? Да. Ай вече бим, бе. ще би, бе. Тежка имитация човешка. Човешка? Човешка. Тежка имитация е това. Виж колко звезди, брат. Чакай. Гледай колко звезди, брат. Пак си ти. Добро. Его е. Абигейл! Брат, не мога. Какво правиш? Чакай, брат, чисти колата, че разля кафето. Чакай. Pinky Promise, бро. Много вкусно. Чуждото винаги е по-вкусно. Не. Пепе каза, снимай повече тати и аз нямам тати повече. Здрасти, Пепе. Това моля говори, бе, да каже нещо. Мартичка. А? За това си им говоря, брат. Брат, какво става, бе? Какво става, бе? Бат ти процесора. Имаш някакъв хардуерен проблем. Да. Ти си с Windows XP7. Гефчето ли е на... къде си, бе? Гледай го. Де прави така, ще снимам цял епизод. Добър ден, бе! Да почерпиш. Кога е черпил Лалев, ме интересува. Дете му са родини, но събрали така да почерпи. По едно кебабче. Вода за мен има ли, моето момче? Его човека, който най-ниска вече се снима. Моята стаечка. Давай. Защото така вече не искаш, брат. Много ме е срам, брат. Много... Много ми е срам. Батео, какво правиш там, бе? Лапка цигаки. Ай, стига, бе, бате! Ей, Дейвид! Дейвид беше. Не, бе, как да се случва? Ах, ти! Няма, да скачиш това. Брат, почва да върнеш. Ти без това постоянно си потен, дейче. Пак ми захапа пръста. Ти, що те подгизнала, брат? Виж как Ти бе? постоянно си потен, бе, брат. Заради него подгизнах така. Заради този Дейвид Олигофрена. Олигофрена? Връщам си го. Коло човек, който вика Дейвид Олигофрена. Ти откъде му знаеш второто име Дейвид Олигофрена? Добре, виж къв се свеща. Я изкарай слушалките, ме той е без постоянно. Добре дошъл в групата. Добре. И в Тони там, добре дошъл. Доните. Да, брат. Ако го накараш да ти изкарат слушалките, това ще е топ за видеото. Не, враги в чанцата. Кои слушалки, брат? Покажи ги, бе. Аре, бе. Сега. Вече сме квит. С приятелиха събрал. Малко ободряващо такова. Кажи камера да Как си застанал? Покажи, че избръсна ми тебе. Бръсни. И аз съм така, брат, вчера и аз съм бръсни. Без такива изпълнения, мръсни. Unboxing. Ароматизатор. Атопори. Така.
Трофи, бананчета, доктор Вип. Ето го, бат колко. Брат, малко полезна изява спря да ти давам предните клипове, искам да те върна все пак. Защото хората питат къде е колко. Колко са готви за трансфер в тази група и сега гледам да не го вкарвам толкова в глупостта. Кой е питал за мен? Питат. Те на живо ме питат, не в коментарите. Ако мислите, че колко трябва да играе група, палец нагоре. Ако мислите, че Колю трябва да отиде в удницата, палец нагоре. Аре, бе. Аз имам вакса са. Я се обърни после. Олю с вода. Ти стана като Джони Браво, е. Дай ръчичка. Джони Браво. Айде. Давай, само Ала е нера топ. Ево. Я зализа да има да гледа. Девет от те футболист няма да стане, брат, ама един бербер може да стане. Първият ти модел ще е Колю. Ето го. Еднорог. Я се обърна страни. Уникорн. Юникорн. Точно така. Я да усмивката. Италянец между другото. Италяно. Може да играте нещо, е. Да си баща не е стресиращо. Христо Лалев, 5 години, на колко години си? 26. На 26, погледните прич на 46. Просто съм уморен, Еми изморен си, да, това казвам. тренировка. Не е стресиращо. Сега много ти е хубаво на лагер, че ти да си починеш, нали? Малко ми липсва Марто Ангел, ама... Марто, аз мисля, че твоя Марто ти липсва. Само Марто. Марто Ангелов го няма. На негово място е то. Да знае. Марти. Бау! Еле, какво беше това? Да. Тъпбек. И какво сега ще се починеш ли малко? Да. А жена ти я само оправя. Тя има помощник за тази вечер. Кой? Мъж? Еми ти казва помощник, бе, брат. Бащата, айде. Айде сега. Добре, помощник. Той на жена ти е хулката няма, какво си мислиш, да не мислиш само на теб? Добре, разбрах. Чаршаф утре почваш. Тъпбек. Почваш утре. Тъпбек. Почваш Ти свършваш утре. Смешник. Ти утре ще свършиш. Какво се свършиш? С футбола. Не мога да се изкажа половин час. Изплюй този бомбон, бе. Кой е то отзад, бе, брат? Марти Ганчер. Гана! Той е шамот. Hello, I'm Мухамед. Стайлинг! Брат, ние тук следват нашата мода, между другото. Георги Бабалев го видяха лятото с едни джапанки, теб нямаше още. И всички почнаха. Знаеш ли ги? Гледа ли ги? Ей, уникални, нали? Малко е нелеп. Нелеп. Такива хора играят така. Брат, аз само теб снимам и почвам малко да се напрягам. Ела, голмайстор, ела за малко. Този път няма да казвам, ако вкараш, ще заколя Агне, защото пак ще вземе да вкараш. И ще станат две. Пак засявам само едно ти коля. Ние по него изядох. Да. Ти го изяди, ама ти му изяди само главата. Аз капна как ми сказ. Да. Валя, за утре готов ли си? Маля. Не дейте, че вижте как е пребледел. Не си посран. Валев се моли, ще го затвори от станцията. Ара само говори, че го пуска. Валев, няма страшно. Аз съм десен. Всички се молим да не си ти. Той, какво ще стане, ако съм аз? Нищо. Нищо няма да стане. Пробвай да ни разберем. Брат, ти си добър вратар, брат, ама... Дай на още. Ама си добър за втори вратар. По-насигурно ще играм. Не толкова по-сигурно. Еле. Той Боже няма нужда да се вижда. Боже, ще играе група лятото, така че трябва да го покажем. Боже ще играе на село. Без значение каква група. Не знаем. И хапа някакви професионални работи. Това скъпо ли е? Не. Ма дава ли ти пауър, или? Сега за един джоб може да е скъпо. За това не, нали? Ей, чувалев си е десо. Дай да го вземем. Вземе го. Я направи. Джаб. Стресно съм. Пага, ей, тръгвай моето. Това не е Тео Ернандес, това е Чомпарата. Каналян. Я. Марсел
Брат, имаш си го аутфита иначе. А то пред нас кой е? Виж го, виж. Пак е сърдит, бе. На кой пак си сърдит ти, бе? Това бил Марсело. Чули кой вика? Аз съм Марсело. Папагалчета, брат. Я, питай ги нещо. Що правите, бе? Я гледай какво става тука. Спалнички работи, тъмно и... Добре. Сега очаквам реакция от Коко Иванов. Топ гледката винаги. Топ гледката е на ниво, виж как гледка, брат. Коки, чакаме реакция от тебе, брат, за хотела. Искам да... Много комент, нали? Само искам да не видиш гледката, брат. Ние гледаме в някакви керамиди. Това е друга гледка вече. Ето. Антени, мантени. Добре. Това е положението. Настаняваме се в... Аре бе. Настаняваме се в рая. Ето виж кадър. Цвят. Жив ли се? Я покажи, брата. Си като трансформърс направо. Направо като трансформърс станах. Готов си, бе. Готов си за битка, не дей, че иначе чувалев ще пребледне. Не, то сма как е. Еле, няма там. Там. Просто това прикид са разпрепирили. Аз съм дойдал. Да, моето момче. Ето офисът е офис. Кръченците оправили се? Правя се, брат, лето. Съм добре в най-големи. Да. Днеска се снима, ама. Отзад напред. Аз те насилвам малко. Не, бе. Да. Айде, сласка. Браво, Мирчо! Айде, едно! Едно! Då gastar bra fem bars.
Хапна ли моето момче? Хапнах се добре, брат. Добре ли беше? А как се чувстваш? Чакай, само да гледам. Колко камери има, брат? В смисъл, тя е само тая. Добре, на здраве. Чувствам се добре, брат. Чакай. Да, брат. Много близък кадър. Да. Ма ти си по-хубав отблизо. Чувстваш се добре? Демек, Всеки един отдел. утре ще хвърчиш. Имам един въпрос и Чувалев днес, защо беше в такъв шамок на тренировката? В момента говори с никога, брат. Не знам си. Чакай, брат. Я човек се сам. Не. Не. Винаги ще му момче. Да, ужасен. Тренировката приключи, вечерята също, разходихме си време за заслужена почивка. Искам само да внесам малко яснота за утрешния матч. Изключително важен, най-важният матч за сезона ни се явява това. Отбора на Дунав Русе е вече шампион на втора лига, за което тук е момента да ги поздравя. Напълно заслужено. Но със сигурност утре нашия мач няма да е лек, те със сигурност няма да ни се дадат. Доста хора ще има на стадиона, те ще имат награждаване, така че те ще искат да зарадват своите привърженици, което е абсолютно нормално. Ние от друга страна, след равенството с Вихрен Сандански и равенството на Фратрия с Дунав, оставаме на една точка пред Фратрия на второто място, така че следващите ни два мача са абсолютно задължителни да бъдат взети. Първата крачка е Дунав Русе утре и по тази причина се явява изключително важен матч, но първо да си починем и утре ще видим какво ще измислим. Това беше моята кратка равносметка. Здравейте от денят на матча, слизаме на закуска, след това на разходка и си действаме по програма. Айде! Добро утро, момци! Кафенце ли? Yes. Жоре, в настроение си? Тише? Двойно еспресо без захар. А плащането? С карта?
Always. Я кажи колко повечинки аз си направих. Кажи за две повечинки ми направих. Как две, бе? Не само две, аз го направих. Иначе на четвърта. Минимум. Тук има други свидетели. Минимум. 4 починки ли за Това ред? яде и друго. Мечо. Ма преди това яде и друго. Хапай моето момче, да не заслабнеш случайно. Милички, я виждам. Някаква реакция или? Няма. No reaction. Ясно. Заби като... Стига ма се Майстора на траилник ли го искаш или? Не брат, стандарт. Окей. Да, окей. Да. Ти да видиш. Ево, брат ми той. Жив и здрав да Много мило, благодаря. Ево, това е уважение. Колко пари ти дължа? 2 евро. Ще си ги не вземеш. Защото не искам да ти дам, брат. Идват да разпускат, да се чувстват добре. Туристите, батко. Ево най-големият турист, Дейвид Луканов. Нали, бе? Куфар, бе. Ти си баш куфар, бе. Куфарче. Днеска за мача ще въпитам с малко. Малко да освежим. помисля. И ти голямо мислене, ти с какво ще мислиш, бе, глупак. Хапка, пика. Време е за почивчица малко. Бат Коки. Много... Да заредим батериите преди този важен матч. Yes! Бусък. И ги вкарваме после в джаза. След 3 дена по-скоро мислене най-накрая ми дойде нещо да кажа. Загубил се тренинг, аз малко бяхте. Да, виж тук четеме книги, правим. Рядко влиза. Не мога да говорим, аз много... Рядко влиза в настроение момчето и не съм го снимал, ама сега е по-усмихнат. Сега е по-усмихнат. Тези дни. Може би защото края идва. Готов ли си? За какво? Гледка матч. А ние готови ли сме? Виж хайде. Абсолютно. Много ясно. Че? Кафенце? Готови са. Слушаш се, нищо ли слушаш, нали? Не, брат, не мога да се свържа. Пак ти скапа нищо Защото така правиш с главата пунта мара, защото видя, че снимам, нали? Не. Окей, хищник е готов. Кой е това? Стоян Колев. С карта, always. Пак снимки, бе. Готов ли си? Винаги. Не. Ентусиазма си личи. Чакай, че... И гледай сега заради теб какво направих. Като те видя и се притеснявам, бе, брат. Гледай. Ефекта. Райнов. Маля, хищник до хищника, гледай какво става. Готови. Истинския хищник. Идиогера. Дюги, здрасти, брат. Топ си, брат. Плаща ги за Алегро дискотеката. Един път. Така ми идва спонтанно нещата, без да... Американка. Да спирам. Къде? Ето. Те ги режем тия работи. Не. Искам преди, нали, всеки ще каже матч такъв, някакъв, нали, по-специален, да, специален е матча. Но искам да станем всички. И така да ви кажа, преди матч, както сме всички, защото 11 човека се събираме и си казваме някакви неща, ама вън има други 9. И искам сега пак да се съберем всички. Не, че матч е някакъв специален, направихме го и преди своги. Така че станете, искам да ви кажа някакви неща, прегърнете всички заедно. Предпоследен матч на чуш терен. Казвам предпоследен матч, защото има и баража на чуш терен. Искам да ви кажа, че след матча с Севлиево, нали ви обещах нещо. Ще стигнем до бараж.
Вие го постигнете. Остана една крачка. И вие сте главните виновници, за да я направите. Окей, крачка и половина, айде, бела сте. Вие сте главните виновници да я направите. През тази година имах много такива моменти, в които исках да взимам някакви решения, тежки, някои го знаят. И поради простата причина, че вие сте уникални момчета, не съм направил някаква тъпотия, която най-вероятно щеше да е тъпотия. Кой играе и кой не играе, никой не е било, че предходния матч е играл слабо. Има си тънкости, има си спортно-технически неща, има си някакви критерии, които не са били от това, че някой е играл слабо. Никога не съм казал това. Някой може да е бил под тонуса си, може да е бил в някакъв проблем да е имал и да не е играл, може би в следващия матч едно друго. И примерно един нападател не вкарва гол, не вкарва, но той трябва да играе. Ако не играе, няма как да вкара. Давам пример някакъв такъв. Халфа, играл под тонуса си, ако го сложиш на скамейката, той няма как да си вдигне тонус, трябва да играе. Това искам да ви кажа, че никога решенията не са били това, че някой е играл слабо. За да сме на този етап, за да сме най-постоянният отбор, значи никой не е играл слабо. Никой абсолютно не е играл слабо. Защото сме най-постоянният отбор в групата. Загубих си мисълта, имах още доста така неща да ви кажа. Но си загубих мисълта и за мен сте всички абсолютно наистина важни и уникални хора. Кой с някакви дефекти, кой с някакви неща положителни, отрицателни. Всеки е човек сам за себе си. Усъвършенствайте си характера и вървете винаги напред. Ще има трудности, ще има и хубави моменти. Хубавите моменти са, когато има трудност, да я преодолеем. Благодаря ви за сезона, който още не е свършил. Има последна крачка. Но така го почувствах и това исках да ви го кажа днес. Делничен ден е, трябва да излезнем и да ги асфалтираме тия. Хладнокръвно. Махнете напрежението. Правете основните принципи на футболната игра. Това е моят съвет. Семпо, конкретно и хладнокръвно. Благодаря ви още един път за света.
Дай казак, по-стар съм се. Репертуара също. Мощно за победата! Раз, два, три! Райнов. Велислав Боев с опит да подаде топката в наказателното поле. Янтра открива резултат още в третата минута. Страхотно начало за футболистите на Емануел Луканов. Ивайло Дорофе с прекрасни агресивни действия отне топката. Кристиян Бойчев намира Ибрахим Кейта. Той връща за Кристиян Бойчев над вратата. И удара, който попада право в ръцете на Марио Младенов. Бойчев намира Апостолов. Имаше за кратък момент възможност да стреля. Предпочета е подаване към Дилчовски. Центрирането му е в ръцете на Василев. В наказателното поле на Дунав навлезе топката и Янтра беше много близо до това да направи резултата 2-0. Господинов. Подаване в наказателното поле за Ибрахим Кейта. Стреля Ибрахим Кейта и тук е първият точен удар за Дунав от началото на двубоя. Мартин Ганчев, наказателното поле на Дунав. Мартин Ганчев можеше много по-добре да завърши ситуацията. Лявото крило на Янтра. Няма да има повече добавено време. Последен съдийски сигнал на Георги Спасов, който е освиркван и то бурно от привържениците на Дунав. По този начин Янтра ще гледа с увереност към последния двубой. Запази си второто място. Не знам цели какви. Как беше мача, брат? Брат, голяма лекция, честно. Тони Иванов. Брат, имаш тук там е верно. Нека дърни. Кой? Ганчев, най-добрия. Други? Добрия, брат, трансфер. Да, супер. Уреден матч също. Друг? Някой друг? Бабата как беше? Бабата, много потичка, Брат, чай да му честим, брат, чиста победа, честит рожден ден. Честит рожден ден на бабата. Бабата, това е подарък за... Да, супер. Оцелихме се, по един път се оцелихме в матч. Да. Добре почерпи вчера и виж, всичко е на лице. Ево, тук имаме фенове, всичко. Бат, Колев? Бат, те доволен ли си от матча? Много съм. На здраве, майстор, иначе всичко ще е наред. Да, много съм доволен. Чакай да те снимам, да. Добре, брат. Асфалтирахме ги. Асфалт, имаше асфалт. Сега остава да асфалтираме Беласт. Мала, кажи нещо. Ела. Как? Добре, само до. Ама хареса ли ти матча? Да. Чакай, вече ни беше на време влогове. Аз ти сега правя, ти, ай влез да ми се абонира за канала. Бързо, бързо. Ти беше вратаря, нали? Да, помощ ли имаш вчера? А? В съблекаря те се позарихме, помощ ли има? Как няма? Сетих се, да. Ай, запознайте се. Ама те се познават, бе? Сетих се. Добре. Какво викаш? Ти как ще се каже? Що, стар ли съм? Да. На колко съм според те? 34. На 34! Малък, ще се скараме. На 27 съм, бе, брат. Как ти? Стар изглеждам, нали? Да. Малко съм изморен, живота ме измори. Ай, жив и здрав.
Певле! Само! Ярда! Само! Ярда! Само! Ярда! Само! Ярда! Да! Ярда! Само! Браво, чета!